Здравейте, Най-Немилиев се казвам. Аз имам около 20 годишен опит в онлайн маркетинга, свързан с изработване на фирмени уебсайтове, магазини, трафик към тях, Google реклама, Facebook реклама и всички медии, които биха могли да бъдат полезни. На базата на този опит с колегите от Китов център решихме да направим една серия от семинари, които да засегнат всички важни точки в това направление, като първият от тях, който вие може да се регистрирате, е за основите на онлайн маркетинга. Нещо, което всеки един, който управлява онлайн бизнеса на фирма или е собственик и управител на малка фирма, която търси развитие чрез интернет, е просто задължително да познава. Поради тази причина ние изчерпателно ще засегнем всички елементи, свързани с сайт, медии и най-вече как те се отразяват за бизнеса, като планове, калкулации, тестове, които могат да се направят. Семинарът ще бъде изключително практически, с много примери и задачи, които ще могат да покажат нагледно, дори във вашия конкретен случай, какво и как може да се развие. Ще имаме време естествено и за въпроси, тъй като всеки един бизнес е различен, на които да засегнем всеки ваш аспект, който ви интересува. След него следват няколко още семинара, които са на конкретни тематики, свързани с сайт, търсачки, но този е нещото, което всеки трябва да познава.